Чакай бе, човек. Чакай бе, човек. Пай се, бе! Чакай Пай бе. се, бе! Абе, чакай бе, човек, да не си се чалнал, бе. Чакай бе, човек. Чалнал съм сега. Как да не съм се чалнал, бе? Скоро ще почва да хода и с долни гащи на главата. Ама мръсни, защото нямам чисти. Сериозно ли? Сериозно, значи откакто почнах те пусти турски сериали, жена ми нито пере, нито готви, нито чисти, бе, човек. Ей, сериозно ли, бе, човек? Абе, ти не знаеш на какъв хал съм, бе. Сутрин Ферхунде, след обяд Фередже, нощем Кадрие. Ей, до тук ми е дошло, разбираш ли? Ей, до тук ми е дошло. Забила се е моята пред телевизора като манекен пред черен джип и не мърда. И се пули. И ги гледа те пусти му сериали. Посегнеш ли да вземеш дистанционното? Тя ръмжи и хапе. Разбираш ли? Ръмжи и хапе. Майко мила. А майка и същата. От 2 седмици, братче, застанала пред телевизора, гледа сериали и плете. Плете един чорап. Той чорап е станал 6 метра и още не е стигнал до петата. Да. Спокойно, бе, спокойно, Няма бе. спокойно. Няма спокойно. Ти що не си купиш втори телевизор? Абе, ти ме нормален ли си? Какъв втори телевизор ще купа в тази тесноти, бе? Къде ще го сложа, бе? Ей! Аз децата карам да си пишат домашните на първия етаж на площадката. Да му си взема и аз въздух, бе! Ей! Едно време гледах фурната. Разбираш? Ама спука! После почнах да гледам каралнята. Там, нали, екшън. Ама взе да ми се завива свят. Ей, сигурно не ти е лесно, ама... Абе, трябва да ти кажа, че той на жена ми ни е лесно. Значи, трябва от време на време така да се разтоварва, нали, защото те разбирам и аз. Тя е шеф на една детска кухня и не е лесно се краде от децата. Обаче, на мене, казвам ти, ми дойде до тука. Стига, бе, човек. Казвам ти, работата е на живот и смърт, разбираш ли? Абе, не дей с така, бе, Аз съм човек. изгледал още един сериал с това Али Раза. И направо ще гръмна стопчето, ти казвам. Сега, бе, чакай, бе, човек. Няма чакай, бе. Абе. Няма чакай, бе. Стига, бе, човек, успокой се, бе, задръж малко, бе. Ти какво ще правиш без телевизор после? Аз ли? Ми да. Аз как ще карам без телевизор? Слушай сега. Аз съм казал, че телевизията като стане 3D, нема гледам, но въобще. Ама чакай сега, тя телевизията още не е станала 3D. Айде бе. Не, Апа не е станала. Я да видим не е станала. Да ти листопада, да ти турските сериали, да ти телевизията. Колко са, бе, Комшо? 3. А? 3? Да. Ти ще ми кажеш да се успокоя. Нема се успокоя. Човек, не дей, чакай, бе, човек. Пай се! Чакай, бе, човек. Пай се, ти казах! Сега му е дошло времето, ще го строша. Боят настава, тупат сърцани. Ето ти близо, нашите душмани. Кураж, дружина, вярна, говорна. Ние не сме вече рая покорна. Кураж, дружина, вярна, говорна. Не сме вече рая покорна.